Класирането на FBet. Какво да спаси Ботев при добавката на Акрам Борас? 3-0. Веласкес с 1-0 при гостуване. Вече в наказателното поле. Акрам Борас! 2-1 за Левски! Изключителен обрат в края на първото полувреме. Сините вече имат аванс. В които Левски атакува при разредени пространства. Мустафа Сангаре с шанс! Гол за Левски! Флага на страничния арбитър остава ниско долу 7. Не сполучи с подаването към Сангаре. Грешка обаче и за Хебър. Търдин. Борас с удар. В момент да погледна вдигнатия Радослав Кирилов по фланга, комбинира се с Акрам Борас. Той връща към Радослав Кирилов. Шут на Кирилов и това вече е гол в вратата на Витоша. Ради Кирилов бележи за 2-0 в 52-та минута. Отново обаче ще успеят ли домакините да организират последно нападение? Майкон. Добро е това разиграване. Удар на Майкон, греда. Атаката продължава. Радослав Кирилов обаче не успява да нанесе завършващия удар. Хубава комбинация, извеждащо подаване към Марин Петков. Той вече в наказателното поле. Изстрел на Марин Петков. 2-0 за Левски. Страхотно изпълнение от страна на Марин Петков, което обира аплодисментите дори от домакинските привърженици. Труден момент за тях, но и се включва в атака. Акрам Борас. Каза Мустафа Сангаре, удари греда. Дали имаше докосване от Ания? грешка при разиграването за Хебър. Подаването е за Сангаре, който стреля. Още едно спасяване от Мартин Янков. Страхотен гол. Кон намери Армстронг, колко флекс, който е в наказателното поле, шутира спасяване на Даниел Номов. Нямаше обаче какво да спаси Ботев при добавката на Акрам Борас. 3-0 за Левски. Решава да играе сам. Извежда сега Мустафа Сангаре. Шанс за сините. 3-0. Акрам Борас. Идеите на Мазир Славов в подобни моменти. Борас с изстрел. Блокирано е това изпълнение. Още веднъж Акрам Борас и Дуспа за Левски. Тук Даниел Мартин за къс. Сега още един и паса за Акрам Борас бе хубав. Неговия удар с левия крак също с необходимата. Една топка спечелена в средата на терена от сините. Борас за Евертон. Пала, който излиза на не лоша позиция и още една намеса от Марин Орлинов. Марин Петков към Акрам Борас. Той се опитва да изведе Мустафа Сангаре. Шанс за Сангаре. Още веднъж извеждащото подаване на Акрам Борас затрудни. На Мартин Петков беше и първото от началото на сблъсъка. Все още без удар към вратата на Марин Орлинов. Това обаче сега се промени след това за шеметяващо изпълнение от Мазир Сула. Основно започна ударно за Левски с попадение още във втората минута. Положението от Лима. Удар на Борас и тук Солно се намесва, за да ознаменува по... Се стартира като такъв и се справи по добър начин до момента. Само Каскардо да се контузи, което се излучи. Каскардо обаче веднага се изправи, макар и на куц. Акрам Борас с подаване към Мустафа Сангаре. Той сваля към Риодо. Шанс за сините. Тимът на Хулия Веласкес записа 6 последователни победи. Майкон, страхотни твитови движения от страна на Майкон. Втори гол за Левски. Бразилецът поставя в ситуация. Хубаво подаване. Сериозно разбъркване. Левски отново не стига до попадение. Още един. Или пък Алжирца да опита удар. Не, подаване на Сула към Борас. Удар с глава на Борас. برازيلي خوان 2000 هدف التقدم. بامتياز الجزائر يصنع ربيع الترجي. شباب بلوزداد التقدم. احمد سيد زيزو. احمد سيد زيزو. علي يوسف يتمكن من هز عن طريق بودبوز. يوسف خيا لابن البرازيل ايفرتون دا سيلفا.
الله الله الله